Само да ви покажа една вкусотия. Доматчето, билско сърце от Галаксито. Много вкусен домат. От години не съм ял толкова вкусно нещо. Чушчиците сиврия, пак от Галаксито. Мама Руми ги прави много вкусни. С малко оцет и чесън. Сиренцето карнари. Това ми е любимото сирене, между другото. И всяка партида е абсолютно една и съща. Никога няма изненади. Качеството е винаги високо. Ама то само салатка не става. Я да видим леко по-наляво какво се случва. Опа! Къде е караджата? 100% българска. Ракийката на Караджови. Лично аз съм я варил.